кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. В Международния танцов фестивал Черноморски перли се включиха над 500 участници от 5 държави. От 5-те възрастови групи на Денс Клуб Кристал участие взеха момичетата от основна група. По-рано това лято отново спечелиха златен медал, сертификат и плакет от Международния фестивал Файвалък, Турция. Особено впечатление в участията прави танцът «Тайните на Древен Египет» от новата хореография на Денс Клуб Кристал, който, както и в Турция, така и покрай морето, предизвика адмирации в публика и жури. Участието ни беше в на Слънчев бряг, Несебър, Свети Влас. Групата се представи изключително добре. Момичета вече бяха за пореден трети път на този фестивал. Нас много ни харесват, защото ние винаги сме атрактивни. Бяха с прекрасни костюми, с прекрасен танц, чудесно се представиха и взехме награди, естествено. Отличиха се момичета, взеха купи грамоти и общо взето бяха прекрасни. Организаторите към нас изказаха големи благодарности. Наистина ние, когато сме на сцена, украсяваме много този прекрасен фестивал и много благодарности към моите момичета. Естествено, основната група навсякъде последно време участва в много фестивали, в много състезания, връща се с много награди и аз много съм благодарна на тези момичета, страхотна група, както и съм благодарна на родители за целия колектив. Това последно участие ли ще бъде през това лято? Нещо друго предстои ли? Да, наистина, с това приключваме сезона 2023-2024 година. Това ни е като завършик, последната капка, нали, на цялото ни творчество тази година. Да, но имаме още, нали, така, за сега в планове да участваме и в Австрия, нали, Виенското колело. Смятаме, че ще има един състав някъде декември месец. И аз се надявам, че отново и основната група, и други групи ще ме подкрепят, нали, и нас. И естествено искам да изкажа много големи благодарности на нашето читалище. Това е невероятно нещо, което ние винаги чувстваме отзад голям гръб и къде да ходим, където да тръгнем. Ние наистина сме облагодетелствани, че ние тренираме в читалище, особено след ремонт. Направо стана нещо еуфорично, защото и концерти, които ние правим, и цялото участие ние вече имаме сцена, имаме репетиционна зала, прекрасна, с която можем да се гордеем. Много я харесваме и много сме благодарни и на читалищно настоятелство и на всички. Поредният успех на Денс Клуб Кристал идва закономерно след подобрените условия за репетиционния и подготвителен процес, който предоставя Народно читалище братя Милодинови след пълното обновяване, каза секретарят на институцията Вангелия Тренева. Абсолютно сте прав за това, което казахте, че материалната база и читалището се обнови изцяло много и това даде голям шанс, възможност и подтик към всички преподаватели и самите деца още повече да се амбицират, защото имат прекрасни условия за репетиция, така че не че преди това те не са носили купи, грамоти и много награди, но сега е много по-различно. Влизайки в тези нови помещения, обновени, отговаряйки на всички съвременни условия, в тях някак си те се амбицираха и самите деца да покажат, да докажат, че си заслужава това, което е направено в читалище братя Миладинови. А относно Денс Клуб Кристал и госпожа Марина Димова, какво повече мога да кажа, освен да говоря с суперлативи. Това е тази награда, която те сега спечелиха в този международен танцов фестивал, е поредният приз в многото награди, които те са спечели в тяхната колекция, и това не е случайно, защото Денс Клуб Кристал са синоним на талант, на усърдие, а прекрасните хореографии, които Марина прави, дисциплината, с която и с многото репетиции, които тя провежда с децата, са плод на този невероятен успех, с който те винаги се завръщат в читалище братя Миладинови. Нашия екип пожелава още бъдещи успехи за Денс Клуб Кристал и читалище братя Миладинови. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus.